Здравейте, приятели! Днес искам да направя едно видео за ключовете за осветление. Начин на свързване на единичен ключ, на два девяторни ключа, на два девяторни кръстат ключ, както и димерно осветление, с което се командват халогенни или LED светлини. Първо се направи едно уточнение, че това видео не е за професионални електротехници, а за начинаещи като мен. Аз се позаинтересувах малко повече в YouTube, в интернет, за да събера повече данни и ще ги поднеса готови на някой, който не разбира от свързване на ключови, но иска да знае как да се ги направи. Другото много важно условие е, преди да почне работа нещо по ключовите, задължително изключвате от предпазител захранването за дадения ключ. Трябва да се работи без наличие на напрежение. И третото, не по-малко важно условие е, винаги към фасонката или към LED светлината постоянно отива 0, а комутацията чрез ключови или чрез димер става фазата. Никога не се пуска фаза към фасонга или към LED светлини нещо. Там отива 0 постоянно, а комутиране, прекъсване нулата. Това бяха трите основни работи, които искам да ви кажа. Това е първата схема, която искам да ви представя. Това е еднопътен ключ. Нулата отива към лампата, фазата минава през ключа и отива към лампата. Като лампата, условно казано, може да бъде луничка, може да бъде LED светлина, който е трансформатор, някакъв товар. Като се натисне ключа, се затваря веригата и товара, лампата или луничката светва. Аз нямах единичен ключ, така че използвах девяторен, като съм използвал входа и единия изход. Другия му изход в случая не е вързан. И като щракнем затваряме веригата, лампата светва. Като щракнем пак, веригата угасва. Ето на схемата. На единия изход не съм вързал кабел, на другия съм вързал към товара. И тогава в случая е девяторен ключ, който се използва като единичен. Това е девяторен ключ. Това му е входа, а това му е изхода. Девиатор има два изхода. Ние използваме само единия. На този изход сме вързали директно лампата, тъй като аз нямам лампа, съм вързал луничка, която има вътре преобразователно напрежение и се захранва директно на 220 волта. Сега ще ви покажа. Важно е, когато се връзва ключа, да се съблюдава нагоре да е угасена лампата, надолу да е включена, да светва. Само че трябва да обърна ключа наобратно. Ето. Изключва, включва надолу. Нагоре е изключено, надолу е включено. Това е за единичен ключ. Другото схема е сериен ключ. В него виждаме два единични ключа, които входа им е вързан общ вход, заедно. Това се подава на двата ключа и изходите са два към две лампи и към два товара. И който от ключовете включим, неговата лампа светва. Тази схема може да се включва примерно в кухня с трапезария. Включваме примерно един ключ, включва лампата
хола, трапезарията, включваме другия ключ, включва примерно LED светлините в кухнята. Примерно искаш нещо да отидеш да готвиш в кухнята, включва си LED светлините и светва там. Следващата схема ни е на два девяторни ключа. Както казваме, неутралната отива директно към лампата, фазата отива към първия ключ. Към полюса обикновено отбелязва с ком. Другите два изхода са L1 и L2. Примерно, ако първият ключ кома е включен към L1, а втория ключ комът е включен към L2, лампата затваря веригата и лампата светва. Ако първият ключ кома отиде към L2 и втория ключ е към L2, разкъсва се веригата и лампата угасва. Ако към първия ключ е L2 и втория ключ е L1, веригата се затваря и лампата светва. Това се използва, когато трябва да се включва осветлението от две места. Примерно дълъг коридор, от една страна е кухнята, от другата е спалнята. Излезете от кухнята, светвате първия ключ, стигате от другия край на коридора вече в спалнята, натискате другия ключ и осветлението в коридора угасва. Преди да свържа двата ключа, да покажа нещо характерно. Фазата влиза в първия ключ в ком входа. После да свържем двата кабела от L1 и L2 в първия ключ към L2 и L1 в другия ключ. От другия ключ входа ком е вързан към товара, лампата. Остава само да пуснем от L1 L2 към L1 L2 на другия ключ. Това е схемата, в която може от три места да се включат лампите. Използват се един девяторен ключ, втория девяторен ключ и един кръстат ключ. Между другото, спомена, че ако искаме да включваме повече от 3 места, при 4-5 места увеличаваме кръстатите ключове. В началото и в края се остават девяторни ключови, а между тях 2, 3, 4 кръстати ключа могат да се вържат. И какъв е принципът на схемата? Фазата L минава през първия девяторен ключ към входа му ком. Ако е включен нагоре, отива към кръстатия ключ. При него е характерно, че може да е включен на кръст или успоредно. Да проследим какво става, ако е включен на кръст. Ако вторият девяторен ключ е надолу, лампата ще светне. Ако е нагоре, лампата ще угасне. Ако вторият девяторен ключ е надолу, а първият е надолу, лампата ще угасне. Ако е нагоре, лампата ще светне. Ако нагоре е включено, този е надолу, лампата ще се свети. Ако този е надолу, минава през кръстатия ключ. Ако е нагоре, пак лампата ще свети. Това е в случай, че един девяторен ключ е нагоре, другия надолу и лампата ще свети. Какво ще стане, ако отсъкнем кръстатия ключ, да не е вече на кръст, а да е успоредно? Първият ключ е нагоре, минава, той е надолу, няма свети. Ако цъкнем пак кръстатия ключ, той е нагоре, другия надолу и ще светне. Когато кръстатия ключ е успореден, не свети, когато е кръстат, свети. Сега ще ви вържа и ще ви покажа как става. Събравих да спомена, че в кръстатия ключ имаме L1 от една страна, а от друга страна L2. Винаги към един девяторен ключ включваме L1,
а към другия L2, L2. Тоест, като идва от тук, минава през зелено, L2, отива другия ключ. Ако ще включим надолу, пак през зелено, L2, отива другия ключ. И вече свързах следващата схема. Ето този ключ е девиаторен, един вход, два изхода. Този ключ също е девиаторен, един вход, два изхода. А този е кръстат. Имаме по две двойки. L1, L1 и L2, L2. Сега, от тук казвам ми идва фазата. Тук излизат два кабела. Примерно към моята група L1, L1. Т.е. тук е L2, L2. Фазата L1, L1 отиват към L2, L2. Тук влизат двете в девиаторния ключ и единично, дето е вход, отива към лампата. Сега ще ги обърна с лице към нас и ще покажа как работят. И подадохме напрежение. Виждаме, лампичката не свети. Включваме единия ключ, лампата свети. Натискаме другия ключ, угасва. Натискаме третия, пак светва. Значи девиаторния ключ отпред угасва. Девиаторния ключ тук светва. Кръстатия угасва, светва. Това е команда от 3 места по тази схема. Два девиаторни и един кръстат ключ. Ако искаме от повече от едно място да се включва лампата, добавяме още кръстати ключове. Казах в началото и в края трябва да има девиаторен ключ и последната 1, 2, 3 кръстати ключа, колкото ни трябват. Здравейте, приятели! Измина една седмица, откакто спрях да правя видеото си, защото съм допуснал грешки при закупуване на трансформатора за LED светлините. Исках освен ключови за осветление да ви покажа и димирането на LED лента, светодиодна лента. Димиране означава намаляване и усилване на яркостта. Примерно, ако е LED лента сложена за скрито осветление на тавана и искаш да бъде много приглушена светлината, с димера намаляш, както с потенциометър. Намаляш се светлината и може да се гледаш по телевизия на сумрачно. Ако искаш да ти е по-силна светлината, усилваш димера и ти, макар и скрито светление, става ти по-светло в стаята. Сега, LED лентите биват бяла светлина или RGB, червено, зелено, синьо, или има смесени RGB W. Това означава червено, зелено, синьо, бяло. Като цветните ленти се регулират с контролери, които могат да бъдат на принципа на дистанционно с инфрачервени лъчи или с Bluetooth, примерно с телефона има апликейшени, които да регулират тези зелени, жълти, зелени, червени, сини светлини, бяла светлина да включиш. В случая аз ще говоря за димерите, които са си обикновени ключови. Само че като потенциометър, върти се. И ще ми бъде LED лента само бяла светлина. Като забравя да кажа също, че LED лентите се различават и по това на колко волта са. Има на 12 волта постоянно напрежение и на 24 волта постоянно напрежение. Като всеки производител си казва колко вата му е на метър, на линия метър от тази лента. Аз съм си купил 5 метра бяла светлина, линиен метър 11 вата, за 5 метра 55 вата. И като има предвид, че трансформаторите са на 50 вата, следващия на 75, значи трябва да се взема трансформатор на 75 вата. От една страна вкарваме променливо напрежение AC, 230 волта. От другата страна трябва да ни излезе
напрежение DC, 12 волта или 24 волта, в зависимост от това каква LED лента сме си купили. Като се съобразяваме трансформатора каква мощност отдава. Трябва да е по-голяма от мощността, която се изисква за тази лента. Или както казвам в случая, моята лента е 11 вата на метър, 5 метра са 55 вата, значи трябва да взема 75 вата трансформатор. И трябва да него задължително пише Dimmable. Това означава, че може да се димира, за да може да е съвместимо с димера. Ще ви покажа после, като го свържа. Другото, бях сгрешил, че бях взимал 75 вата беше трансформатора на 12 волта, но съм видял, че пише на изхода 12 волта AC. Това означава, че ми издал променено напрежение и нямаше да стане за моя случай. Така че го върнах и си поръчах нов трансформатор и сега ще ви покажа как го връзвам. Тук имаме 3 димера. На външен вид са еднакви. Разликата е, че мастер димера, главният димер е отпред с тази метална планчица, а съпътстващите димери са без тази метална планка. Тук почва да кача и отделна снимка, как се вързва само главният димер като единичен димер. Тук е на чертежа лампичка, това всъщност се товара. Първо минава трансформатора, след това LED светлината. Като фазата се включва към изхода, който е нарисувана една стрелчица. Това е фаза, лайв. Посредата има S и от другия край е една стрелчица с една синусоида. Това е димируемият изход, който отива към товара. Когато имаме един мастер димер и с един съпътстващ компаньон димер, тогава да връзваме масата към маса на димера. S се връзва с S тук, на другия. И синусоидката с синусоидката тук. И също отива и към товара. Като съпътстващия димер му се подава и на него отделно фазата. В случая с командване от 3 места имаме главния мастер димера, един, два съпътстващи. Като масата нулата влиза в товара директно, а фазата влиза отдолу в тая линейка за стрелката и отгоре излиза към товара и се подават от трите точки и към следващият димер. Оттам пак се вземат към следващите 3 точки на следващия димер, пак се подават кабелчета. По 3 кабелчета. Това е когато 3 места. Примерно сложили сме един на вратата на спалнята, като влизаме още до вратата да пуснем димера. Или от двете страни на двете глави, от двете страни на леглото, да може да се намаля. После ще ви покажа как се го връзваме единично, как с димиране от 2 места и накрая ще покажа това, което искам аз да направя в спалнята, да се димира от 3 места. Като пак ви казвам, не става със всеки димер, трябва да имате един мастер димер и два съпътстващи, компаньон димера. Искам да ви покажа и опаковката на моята LED лента. Ето виждате 12 волта, 5 метра. Топло бяло. Не е студено бяло, това е топло бяло. По-жълтещо. И това е LED трансформаторът ми. SLD75, това означава, че на 75 вата димируем 12 волта. Ето виждате Dimmable LED Power Supply 220-240 волта на изхода, 12 волта DC, 75 вата максимум. От тук се връзват 220 волта, от тук излизат 12 волта. Ще я покажа сега. И така искам да я покажа сега как съм вързал. Тук са ми фазата е нулата, влизат дето за 220 волта. И тук ми излизат плюса и минуса 12 волта. Червеното е на плюс, черното е на минус. В момента съм без димер. Директно е вързан трансформатор да покажа колко ярко свети. Включвам 220 волта.
Камерата не мога определя, но доста ярко свети. Сега ще спра. Ще прикарам фазата през димер. Отначало ще покажа само с мастер димер, с един димер. Как намаля, след това с 2 и накрая с 3. Един мастер и 2 съпътстващи. Така че следва само един димер. Сега към схемата добавих димер. Мастер димера. Само от едно място се командва, само от един димер се командва лентата. Ето фазата. Влиза в символа стрелка и излиза от символа стрелка с синусоида и отива като и на 220 волтова фаза, където трябва да се включи. И пак тук си е същото. 12 волта излизат към LED светлината. Включваме напрежението и в момента виждаме, че е ярка светлината. И с димера почваме да намаляме. Успях много рязко. Не мога да се намаля до където е най-слабото, макар че на камера много не се виждат, но е доста слабо, доста приглушено. И сега почва пак да усилваме. Вече е ярко. Като ако искаме да го спрем, само чукаме това, като бутонче. Так, включено, изключено. Включено, изключено. И да е включено обратно часовната стрелка, почва да намаляме. Като не намалява точно до 0, като искате на 0 да е изключено, ще е изключено като бутон. Ето това е доста намалено. Приглушена светлина, макар че на камерата не мога да предаде точно, но е много намалена светлина. Така, това беше с един димер. Сега ще вържа 2 димера. Като при 2 димера ще покажа после снимката, мога да покажа и тук, като е на место. И така, приятели, сега искам да вържа мастер димер и компаньон. Махаме третия димер, ето така само двата димера. Димер и компаньон. Виждате пак неутрала се отива към трансформатора, към товара. Линията отива към стрелка Live. И оттам от стрелка Live отива към компаньон стрелка Live. S се отива към S. Стрелка с синусоида се отива към стрелка с синусоида. И излиза кабел към товара. Подаваме фаза към трансформатора. И сега ще го демонстрирам. Ето синята пак се остава на нулата, отива в трансформатора. Кафявата фаза отива първо в мастера, този с металната планка отпред. Влиза фаза в мастера, оттам черния кабел отива фаза към компаньона. Силното кабелче е S. S отива към компаньона. И другия черния кабел е стрелка с синусоида. Отива от мастера в компаньона. И като също от мастерата стрелка с синусоида отива и към трансформатора. Ето, фаза трансформатора. И сега ще демонстрирам как работи. Ето тук е включено. Да махна тези неща. Натискаме, да речем, първо компаньона. Ето, светна. Натискаме мастера. Угасна. Значи това работи като два девиаторни ключа. Натискаме се пак компаньона, светва. Сега искам да регулираме от компаньона. Ето компаньона въртим. От друга страна. Ето почна да се увеличава.
На камерата не може да се види хубаво, но се увеличава, става доста ярко. Това до сега въртяхме компаньона. Усилили се от компаньона, искаме да го намалим от мастера. И почва да намалим от мастера. Ето, намалено е. Ако искам съвсем да го изключим, натискам като бутон, изключвам. Сега, от другата страна някой иска да го включи, натиска като бутон, включва се светлината, виждаме, че приглушен, искам да я правим по-ярка и почваме да усилваме. Ето, така е усилено до край. Искаме да го спрем, натискаме като бутон, изгасено. Това беше с димер, мастер и компаньон. От две места се контролира. Сега ще покажа, ще вържа още един компаньон, да ви покажа как се вържи на 3 места. И сега съм вързал 3 димера. Мастер димер и 2 компаньона. По схемата, която ви показах, нали, синички е 0, отива на трансформатора, кафявия е фаза, влиза в мастера стрелка, оттам черния мастер стрелка отива в компаньона, оттам стрелка, вземам още един кабел, отива към другия компаньон към стрелка. Оттам S е сивия, отива тук от мастера към компаньона и още един S сив отива към S на третия димер. И където е стрелка с синусоида, черния кабел тук, отива към компаньон и от тук пак към другата стрелка с синусоида, отива към третия компаньон. Сега пак ще покажа схемата. Схемата е тази. Ето. Неутрал към товара към трансформатора, фаза към стрелка, към втория към стрелка, към третия към стрелка. S от първия към втория и от втория S към третия S. Стрелка с синусоида от първия отива към втория, стрелка с синусоида към третия. И стрелката с синусоида отива и към товара. И сега натискам от единия компаньон, от другия компаньон мога да го гася. Пускам от мастера, угасено от компаньона. Това работи като 2 девиатор и 1 кръстат ключ. И сега пускам се от компаньона и мога да се регулираш осветлението, да се намали или да се увеличи. Така увеличено. Сега от другия компаньон намаляме или увеличаваме. И от мастера намаляме или увеличаваме. И така, приятели, това беше днешното ми видео. Ако видеото ви е харесало, чукнете лайк, абонирайте се за канала да не изпуснете следващите ми видеота и коментирайте. С тези коментари ще може да придвижите видеото ми напред. Благодаря за вниманието.